Здравейте, приятели! Намираме се над летище София и току-що забелязваме, че Луис Ланчарли Уиски кацна. В изчакване за излитане на Holding Point Runway 27 изчаква Ryanair 3800. Всеки момент ще получи разрешение, след като Луис Ланчарли Уиски освободи писта 27. Той най-вероятно ще излезе през Intersection Charlie. Ще продължи по Чарли. Джулиет и очаквана стоянка между 30 и 35. Виждаме, че след ранния Create Zulu се подготвя за излитане и Lot 6 Papa Delta. Решава и Ryanair е за Брюксел. Луиза освободи пистата. Ryanair 3800 вече е на пистата. И всеки момент ще започне ускорение. Междувременно, докато тези два самолета излитат, Slave 5 to X-Ray Kilo захожда към писта 27 и снижава в момента на 12 000 фута, както виждаме. Днес времето е благоприятно. Вятър 280, 8 knots. Километр 1024. Току-що и Ryanair получи разрешение от колата за излитане и започна излитане. Веднага след това и от Six Papa Delta получи разрешение за излизане на пистата и изчакване. Както е за кило е насочен към Аркер и има разрешение да снижи до 8000 фута. Към момента, след мъничко изчакваме допълнителни инструкции от Sofia Approach. Току-що Ryanair 3800 излетя, очакваме да се свържи с Sofia Approach Departures. Най-вероятно ще получи инструкция от вида Climb Unrestricted Flight Level 280 and direct to Bobvo or direct to Uteka. Approach Ryanair 3800, good evening, Ogota 3 Tango, departure passing 3000 feet. Good evening, Ryanair 3800, Sofia identified. France Soleil 52 X-ray Q, descent unrestricted to altitude 9000 feet. Descent altitude 9000 feet, unrestricted, France Soleil 52 X-ray Q. Да снижи на 9000, както чухме. Току-що и Lot 6 Papa Delta получи официално разрешение за излитане и започна да набира скорост по Runway 27. Всеки момент очакваме допълнителни инструкции за Ryanair 3800, както и за Slave 5 to XAQ. France Soleil 52 X-ray Q, descent to altitude 5000 feet, no restrictions. Descent altitude 5000 feet, no restrictions, France Soleil 56
снижава до 5000 без ограничения. Както виждаме, успешно успя да излети от Six Papa Delta. Всеки момент очакваме да се свърже и той с София Approach. Good evening, Cloud 6, Papa Delta passing 3400. От 6 Papa Delta, Sofia, good afternoon, identified. Ryanair Zulu, Darek Bobo, Climb 280. Eric Papa, 280, Ryanair И 380. току-що чухме Ryanair 3 Зузу, насочен към Бобо, както и по-рано казах, че очакваме. As след 5 X-Ray Kilo можеше да получи шорткът към тъпо, но в случая решиха да се придържат към стандартните процедурали за Approach Runway 27, Arker. France Soleil 52 X3Q, descent altitude 4100 feet, clear Thales Zulu, runway 27, report to Delta. Altitude 4100, for the Air runway Zulu, correct, runway 27, Air Zulu, for today 52, Correct. От 6 Papa Delta, clear Darek Lomos, climb 5 level 280. to almost come level 280, 6 Papa Delta. В F-X-Ray както чухме, снижава до 4100, докато се ни баги след това на left turn директно да се изравни с писта 2.7. И в същото време Лоцис Папа беше насочен към Ляли. В F2XIQ очакваме репорт establish и да го пренасочат към честотата на кулата, именно инструкция да контакт с Tower 118.1, за да получи разрешение за кацане на писта 2.7, както и информация за вятъра, който към момента остава непроменен на 280, 8 knots. Както виждаме, температура на въздуха 6 градуса, Dew Point 3. Абсолютно благоприятни условия за месец декември. France Soleil 52 X-Ray Q, correct, contact tower 118.1, good evening. И току-що се свързаха към честотата на кулата, именно 118.1. Good evening, Bulgaria 913 and 21, National 024, information entering request to us.
Good day, 435 to 3 kilos, established runway 275 miles. И Flight Q получи разрешение за кацане на писта 27. И Ryanair 3 Zulu продължава за извеждане към сръбското въздушно пространство от Six Papa Delta към румънското. Междувременно в момента ще запускат двигатели в Bulgaria 973, което ще лети към Варна, така че това чухме току-що към момента, нали, разговора между екипа на 973 и кулата. Искат разрешение за запуск, настройват склока. Все още не го виждаме на радара, тъй като не е запуснал двигателите, но след мъничко и той ще се появи. И Ryanair беше пренасочен към честотата на Sofia Control 1341. Че излиза извън нашия обсек. Междувременно приближават още два самолета за кацане. EJ38 Quebec Delta, идващ от Лондон, и Ryanair 47 Foxtrot November, и той идващ от Лондон. Все още не са започнали снижаване, крайсерска височина Flight Level 350 поддържат и скорост 476 възела, или иначе казано 880 км в час. За езичета 330. Скорост почти същата. Очакваме ги след около 25 минути. По стандартни процедури, така че към момента не виждам нищо по-динамично и интересно. Благодаря ви за гледането и ще се видим